Иван Петков, старши тренер на Марица Плодов след първата победа в турнира за Купа България, 3-0 срещу Казанлък. Честито! Как ще коментираш матча? Как да го коментирам? Матч един добър ги първи гейм за нас, след това така започнахме да редуваме грешки с неубедителна игра. Но общо взето опита, който има нашия отбор в сравнение с спортивните, показа крайния резултат. Но мисля, че един добър матч за нашия отбор. Наистина един прекрасен първи гейм, който играхме, а и третия, наистина така завършихме матча. Но... А това, че във втория Казанлък водеше в резултата през по-голямата част, на какво го отдаваш? Отпускане от нашата страна или може би те са подобрили играта си в сравнение с лигата? Как да кажа, те са спорни. Това е спорт. Волейбол нормално е да има разлика. Въпросът е да ние като отбор да успяваме да ги заличаваме и наистина да се държим като голям колектив и така да побеждаваме. Добре, предстои матч със Славия утре. Също с подсилен отбор. Ще видим. Като дойде матча, ние винаги взимаме за победа. Добре, желая успех. Аз също.